Преди да започнем с клипа, искам само да ви кажа, че имам Facebook страница, която може да харесате, за да виждате неща свързани с мен. И ако не сте си пуснали нотификейшените, да виждате клиповете веднага, когато ги кача, защото ще ги шервам там. Здравейте всички, аз съм SkyManBG, а това е 9-ти епизод от поредицата ми на играта The Binding of Isaac Afterbirth. В този епизод ще направим едно рандом рънче. Да видим кой герой ще се падне. Бул Бейби. Това е интересно. Това е много интересно. Бях забравил, че този герой съществува. Не съм го играл от толкова време, просто че... Е, сега ако ми се падне Book of Revelation с първата и там ставаше, много добре. Judas Shadow. Окей. Честно да ви кажа, замислям се дали я го активирам. Но Devil Roman на другия етаж мога го активирам. Без проблем. Значи, преди няколко дни имах там някакви пари и мислех да си купувам прожектори. Обаче си мислех, че понеже абсолютно нищо не разбирам от всякакви кабели, жици и такива работи, а те не бяха такива, да си ги свързваш, си ги включваш в контакта просто, ами са такова с... някакви жици стърчат от тях. Аз нищо не разбирам от жици, от кабели, от инсталации. И питам жената там в магазина, защото тествахме прожекторите, нали, да си избера някакви. И викам, добре, нали, такъв кабел като вашия, тя имаш някакъв кабел, дето ги вкарваш тия жици. И такова. И след това, след като ги вкарваш, нали, тия жици там, го вкарваше в контакта. Към такъв кабел къд ваше, къде мога да си взема. Тя е към ми, не можеш, ние сме си го правили, ти трябва да се направиш. И аз такъв... Свикам what the fuck, нали? Това ще е най-трудното нещо на света, ги свържи тия прожектори. Няма ги взем. И, имах парите. И... прибирам се, разправям на нашите какво се е случвало. И те ми като ти от листва най-лесното нещо на света. Якам, так, как така? Тъй като това е елементарно е, ние щяхме ти ги направим тя работи. Викам... значи, това да го знаех по-рано. И на другия ден се оказа, че тия пари ще ми трябва за нещо друго и не успея си купи прожектори. А за какво ви го разказвам това? Може би се чудите. Разказвам ви го, понеже ми писна да ставам супер рано сутринта, да снимам клипове, понеже през деня някак. Трябва да е или рано през деня, или през нощта. И просто трябва да си купа прожектори, за да не е прекалено тъмно тук през нощта. И да мога да снимам клипове през нощта. Понеже клиповете дето съм ги снимал вечер сега, не ми харесват грам, защото камерата нищо не се вижда. Исках да ви разкажа малко за моите мъки покрай купуването на прожектор. Мисля, че ще стана Judas Shadow още тука. Защото тази става мега изнервещата. Това е... не мисля, че Duke of Wise ме е пребивал по-жестоко някога изобщо. Макар че в началото, още като играх старата Айзък... да, ето умрях. Още като играх старата Айзък, си мислих, че той Duke of Wise е супер мега гига трудния бос, е така. Е, това е живот вече. Неговата Bull Baby, сега мога да имам хелт, което е много яко, тъпото Bull Baby нямаш хелт.
Иначе имам две черни сърца. Това трябва да го запомна. Значи вече имам демидж. И това е демидж. Стабилно. То якото на Джуза Шадъл е, че ти дава не само демидж, ми дава хубав демидж мултиплеер. То сега други демиджа пайта ми я вземе, ще е много по-оферта. Готово. А, не бе. Аз съм много умник. Освен двете черни сърца имаме едно червено. Някакво обаче. Вече не съм Blue Baby, вече съм Black Baby. Вижте както беше Blue Baby-то някакво... някакво синьо с... Не, там защити сърца... защити такива... очи. Аз са черно с червени очи. Това е много странно. Chemical пила. Не да, демиджа. Защо не ми се дигна демиджа? Уф, значи трябва да изтеглям мислен ход. Сериозно се замислям дали просто е така не ползирам клипчето да го изрежа после. И да изтеглям мислен хода в момента. Умирай, монстро. Умирай. Охо. Spirit of the Night. Изглежда много готино сега с Spirit of the Night и с Curse of the Horror. Оф. Изчакайте за момент. Върнах се. Ето, най-накрая имаме скапаните статове отстрани. Оле, толкова яко изглежда, толкова се кефа. Предния път, като се бях стеглил, беше някаква стара версия, беше на другия компютър. Не изглеждаше толкова яко. И той друг компютър, някакъв лаптоп с по-малък монитор, нали? И да. Там много по-различно изглеждаше. Сега знам и Devil Room шанса и всичко. Толкова е яко. Чувствам се като Ванга в момента, е така. Съм получил дарбата. Значи имам 11,71 демидж. Тук трябваше да има бомба в един от двата честа. Ох, котя! И вижте, заради демидж мултиплайера на черния Джудас ни даде 7 и нещо, почти 8 демидж. В смисъл, тая глава е legit в момента. Ще да е мега трудно да ги чистят яките всичките. И това е вече, направихме го демиджа. Че смърт за вас. Някакво ги ваншотвам обаче. Трябва да се намеря сега хубав активен предмет само и всичко ще е наред. Но
Ascension с тая Satanic Bible също. Тя ще е по-добре даже от Revelations. Влизаме в шопа. Гърмим плюс 2,5. Шанс за Devil Room. Така. Продължаваме надолу. Тук най-накрая Item Room, Gemini. Значи това тук не го харесвам. Това на Samsung на топката деца влача отзад. Това са предмети, дето никакъв минус не дадат. Особено Gemini. Смисъл на топка на Samsung. Може би смисъл е малко тъп това, че като минава може да чупиш някакви работи и ти бие демидж. Ама това в момента просто и ми помага, просто бия демидж, обаче на мене ми е мега гадно и не ми харесва. А 5% шанс за Devil Room. Намерихме гъпи част, това е много хубаво. Тъмнело на този клип, обаче някак да не сложа това крикет схед. Това е една от най-яките предмети в играта. Пък дори като картинка е смисъл. Пак. Що мудръш е дебел? Бах ти пиклото. Ай, пукни. Forever. Добре, че I can see forever, сега можем да влезем тук в тайната стая. Да гръмнем този господин. Интересно ме, защо не можех да изляза от тук, а то няма стая друга. Странно. Тайната стая беше само между две. Сърце нагоре излизаме. Много добре се получава това ран. Нещо да не съм забрал да си пусна микрофона, чай. Не бе пуснат. Странно. Опа! Аз съм бахте глупака обаче. Набих се сърце и половина. В стая, в която нищо не трябваше да се набиваме така. Сърце и половина. Половинката деца чукнах на машината, не знам дали видяхте. И още едно. Понеже таков. Понеже... бомбата, дето пусна трол бомбата, тях до нея. Какво беше това зарче, ще не помня, рерол енемис. Не, това някога не завършва добре. Винаги стават някакви от шел, такива злобни.
сега влизаме в шопа. Добре, грида като го убивам, що не ми се дига шанса за Девиор. Нали той са вой там някакъв кипър? Нещо като тях. Той просто е жив. Най-гадното нещо, с което мога да чупя, защото цяло всичките такива сълзи, дето минават през всякакви работи, много гнусно чупат тия златните лайна. Окей. Аз се надявам да си оставя предмета, то ми дава тринкет за него. Много пари изкарахме от както взехме това. Жалост няма да мога да направя бос ръж, пък ми се искаше. Ето тук е Джиминото, помага. Но, ама, на мен не ми харесва като предмет. И това е. Ох. Ох. Още демидж, още демидж мултиплайер. What the fuck? Защо демиджа ми е по-малко? Шопа така. Lemon party. Puberty. О, шит. Мисля да взема това. Значи библията мисля да се остана с нея. Ще я запазя за мама и за Итлевс. Защо я сложих тая бомба отзад? Значи бях сигурен, че съм сложил бомба и отивам да слагам нова, защото не я виждам. Аз съм еба си тъпото животно. Окей, продължавам да съм тъпо животно. Ще на два пъти ги убивам. Е, сега Бримстоун, ако падне. Майко, колко ще е забавно. Майко, колко ще е забавно. Тук ме удариха. Кога ще спре ми е запавно да мъдрят? И това искам да питам. Обаче много малко проценти шанс за Девиорон. Няма го файвам на 30%. Big
фан. Готин предмет. Да, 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 нещо. Струваше се да проверя. Определено се струваше да дойде до тук. Какво? Имам чуш, че тоя бос е най-честия бос, който може да се падне на DMC 1. Со, почти всеки рън го убия. Не се оплаквам, да, то е някакъв готин бос, ама... А? На 36% е... Фащаме Деорум. Ами да, защото е Крампус, защото някак да се разминем без Крампус. Все пак трябва да ме удари нещо. И най-вероятно да ми даде главата си, която няма да взема. А не? Ох. Втори гъфи предмет. Не, сериозно се замислям за тази книга, ще я зарежа. Много исках, много исках библията, ама... За жалост нямаш как. Таурус. Много исках библията за мама да я запазя. Не ми се занимаваше да бия мама, но явно ще се наложи. Оле, вижте спида ми заради Тауруса. Като вляза в... Някоя стая много готина, почва се едно брой. Тук исках да пазарувам много. Много ми е интересно на колко трябва да стана, за да ми пусне Тауруса. Сериозно ли? Нямаше как да ме удари, аз направих така, че да ме удари ебало. Обаче седи плюс 0, въпреки че брои толкова 0. А, на 2 като стана. Значи спида ми като стане на 2, пуска Таурус. Взем поворот. Вчера играх такъв рън с това хапчето. Как се казваше? Forget Me Now. И играх Forget Me Now на Depths 1, в смисъл след като убих мама, взех си нещата там от Devil Room. И тъпото е, че след това за втори път взех полароида, в смисъл взех два полароида, просто защото не мислех. И като слизам на другото ниво, си викам, аз съм бахтимолника. Това е много добро комбо между другото, гъпистейл и лефтхенд. Защото гъпистейл нали дава повече златни сандъци, а лефтхенд ги прави червени. Така изи пизи ставаш гъпи. Умре бе. Ето вижте първия сандък от схемата. Той ни даде пакт. Аз съм щастлив на пакта. Охо, Левиатан. Мерси, съндък. Да, тук нямаше много смисъл. Бренд, защо трябва да ме удреш, бренд? Оф, много искам да си купа пубга. Уня пари, дето разказах там за прожекторите. Мислих и за пубга да ги давам. Player Unknown Battlegrounds, нали знаете? Много искам да си я купа. Ама освен това трябва да се взема
е тако. И Afterbirth Plus, между другото Afterbirth Plus ще я вземам на 8. Ще я получавам ден като подарък на 8 септември. Аз не знам как се падат клиповете. Трябва да сметна, значи днес сме 4-ти, има Исак. 4-ти Исак, ох, ето го. 4-ти Исак, 5-ти Роял, 6-ти Исак, 7-ми Роял, 8-ми Исак, значи чак на 10-ти обаче епизода ще е на Afterbirth Plus най-вероятно. Мога да го сметна даже кой епизод, ама не ми се занима. Ето го, ето го гъпито. Гъпи е Левиатан на един етаж разстояние от няколко стаи. Отварям това. Взимам ги и двете. Така. И продължаваме с главата. То вече не ми трябва Left Hand, да, между другото мъж го запазва още малко. Да си паза ключове. Мога да дава сини сърца. Сега между другото той Left Hand да се ползва само да и да събереш гъпи, ама. Аз ще го паза малко за сини сърца, пък и да си паза ключове за чести, защото само 6 ключа. А тук не ми трябва да го гърма тоя. Аз Devil Room-а вече бях. Чакай, това ще го гръмне, не? Не. Шета. Ето тук изкарахме два Soul Heart-а. Pretty Fly, супер. 48 Hour Energy, още малко муши. Много добре се получи с това гъпе. Ей, това хъпче трябваше да го запазя. И тук обаче 67% и не ми излезе Devil Room-а. Тук има 100, това е хубаво. Не трябва да ги губим. Макар ще не мисля, че как ги загубим, аз сред хелт нямам. А не мисля, че има друг начин да загубиш де факто такия такъв шанс за Devil Room. Айде бе, искам да стана на 99 парички, искам 99 парички. Еде бе, аки. Ето го. Даже имаш и ресто. Ох. Сериас. Тут Devil Room за нищо не става. Някакво зарче, ако намерим като Dice Shard, нали. Много бих се радвал за последния Devil Room да го врътна, за да излезе нещо хубаво. Много исках Brimstone, ама явно ще играем без Brimstone. То само му хит, като му даха през него. А, да. Можем да направим хъш, но няма да правим хъш. Можем да го направим, ще го убия. Просто не ми се занимава после. Хъш ми е така от по-гадните босове, аз съм го казвал в други клипове. Само мухите минаха пресетливсто, умря директно.
много голяма грешка, която правя между другото и сега не трябва да я правя, трябва да сета. Като влизам в честа, просто като убия сега, като се хвърлям, не си пускам left hand и влизам долу с left hand. А първо вече съм къп и не ми трябва left hand, искам предмети. И не умряха всичките дори. Е, това е. What the fuck? Заради е то малък педър миш. О, тая музика от катедралата, моля се усиля слушалките. О, музиката от катедралата всяко просто уникална. Става ми. Става ми готино, не си помислите нещо друго, не някакви глупости тук да говоря, не. Просто ми става готино от музиката, от катедралата всяка. Айде мужки, убийте го. Успя да избяга. Мизерник. Междуто мисля, че в момента само хъш. Можеше така да си активирам Тауруса. Другите стаи просто ги чиста преди Тауруса. Оф, Кърса в Даркнес, сериозно. И направих я глупостта. Значи, мислих си го. Знаех си, че трябва да го пусна още тогава, когато си го говорих. Това е много готино, че в Ребърт добавиха тая опция да си пускаш тренките и капчета и тия работи. Защото в това, в старата Айсък оригиналната не можеше. Старата Айсък вземеш един тринк едва, търсиш друг. Не мога да вземам това. И това да, в старата Айсък вземаш един тринк едва, това търсиш друг, не можеш да го пуснеш е така. То е left hand. Нямаше да мога да го пусна. Трябваше да взема някой друг тринк едва, дед намера. Във и само дет си пазих ключове сега. Така си ги запазих ключовете, че... Направо ще си завърша играта с тях. Оу, ще... За кво ме удрят? О, стена, стена, ох, ох! Толкова яко... Аз съм гнусар. Infestation. Ето го боса. Директно влизаме. О, подскочим няколко пъти. Така, влизаме директно да бием булбейби. Айде влизай! Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, ударете един палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Бай-бай!